Амаде. Това е Бертран Фурие. Търси Клери Сербер. Той успя да играе с по-рано се бе освободи от топката. Клери Сербер. много хубаво подаване, което намира Бертран Фурие в наказателното поле. Какво ще направи французина? Елегантно сме и посоката, шутира и това е. Добре, още в зародиш. Независимо от зоната по терена. Сербер решава да действа сам Сербер. Прекрасна игра на Клери Сербер. Стигнали до момента за удар. Алфонс Амаде 1-1 в тялото на футболист. На Септември сега контранападение. За Септември 1-1 Клери Сербер вече срещу двама. Няма да действа сам. Подаване. Чандъров стреля. Каква намеса на Николай. Така и след успеха над ЦСКА 1948. Затова обаче само след малко, тъй като сега за първа топка Сандрошенко игра с глава. След това и Клери Сербер се освободи. Възможност за Септември. Висока е тази топка. Сербер сега с топката. Подаване. Артур Мото Митков. Но атакуващите действия продължават. Клери Сербер до топката. Елиминира Селсо Рапозо по впечатляващ начин. Центриране на Клери Сербер. Ланга пък Георги Върбанов. добре видя включването на Клери Сербер. Той добре се освободи от Антонио Вутов. Центрира. Жан-Пьер да Силва, всъщност Клери Сербер е това. Срещу Антонио Вутов. Извършили да би му донесли жълт картон Виктор Попов. Клери Сербер влиза навътре, преодолява двама, вече трима футболисти на Черно море. Клери Сербер. Вижте само какво повеждане от играчи на Септември. Много Чандъров към Клери Сербер. Още една ротация в състава на Николай Митов. Този път атакуващия полузащитник Сербер беше за знак. Пострадаха двама футболисти, в частност Тертан Томбак, още в зародиш. Независимо от зоната по терена. Сербер решава да действа сам Сербер. Прекрасна игра на Клери Сербер. Стигнали до момента за удар. Алфонс